Когато се влезе в детайли, се види за какво са отишли тези средства и каква е отчетността. Така се забелязват доста интересни неща. Явно и самите институции не са толкова заинтересовани да предоставят тези данни. По-интересно е, че за другите, примерно около 5% от средствата, може би под 5 милиона лева, които идват от частни фондове, от различни фондове, американски, европейски, Отворено общество, например, и други такива фондации, които също наливат пари в ромското включване в доста по-малки размери, в десетократно по-малки размери от държавните пари. Но това, което е интересно, че те са доста повече ориентирани към резултатите и въпреки по-малките суми, там много по-лесно може да видим всъщност какво се е случило с тези пари, какъв резултат е бил постигнат в такива детайли до конкретния човек, в какъв етап на неговото образование му е бил подпомогнат, например, с някаква стипендия. Кои ще дойдат? От Германия ли ще дойдат да ни оправят тук? Няма да дойдат от Германия. Нашите деца без образование не са деца, да знаеш. Ние искаме да имаме работа, да имаме доходи, да си образоваме ние децата. Стоп!